Босите обувки укрепват мускулите на стъпалата и сводовете, подобряват стабилността и равновесието и насърчават по-естествена стойка. Когато стъпалото не е ограничено от твърда обувка, мускулите започват да работят по-активно. Проучвания показват увеличение на мускулната сила на стъпалата между 9 и 57% при носене на минималистични обувки. Босите обувки подобряват и проприоцепцията, усещането за позицията на стъпалото и тялото в пространството, благодарение на стимулирането на нервните окончания. При проблеми като плоскостъпие или буньони, босите обувки могат да облегчат болката, като позволяват на мускулите на свода да функционират по-добре и дават свобода на пръстите. Те не премахват напълно съществуващи деформации, но подпомагат по-естествената позиция на стъпалото. Много хора забелязват и подобрение в стойката и намаляване на болките в гърба и коленете, благодарение на по-доброто подравняване на тялото. Босите обувки не са чудодейно решение, но създават отлични условия за по-здрави и по-функционални крака, когато се използват постепенно и разумно. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за още съдържание за боси обувки и естествено движение.